Здрасти, хора! Смятам да започна нов чанел. Това е първото клипче. Ще правя предимно PvP видеа. Исках да ви кажа какво искам да правя в този чанел. Raider. Какво е? Добре, така. После ще го правя. Исках да кажа, че да, PvP видеа ще правя само, почти само. Ще правя малко видеа с мои приятели. И да, това ми е идеята да правя на този чанел. Какво да правя на този чанел. Ако имате някакви идеи за второ клипче, даже трето, защото аз мисля, че имам идея за второ, пишете в коментарите долу. И ако искате, лайкнете, ако харесвате идеята и сабскрайбнете, за да видите първото ми клипче. Да, не е второто. Чао!